И здравейте хора, аз съм Undefined и днеска играя в BG Play. Да, днес съм в BG Play, това е първи епизод. Днеска ще покажа точно какво представлява сервера, защото е ми първи епизод и да, играя от няколко година. Gold user съм. Даже играя от вчера. Кажете си на YouTube. Добре, умен съм. Да покажа какво имам Ender Chest, това имам аз, един футбол, така, в поръчето панталони, така. Един фул сет, леко и фул меч и легендарки. В холма имам това. Друго, така леко дърво. От тук нагоре имам... Вау, никой не каза хи. Да, тук имам Blaze спаунър. То беше спаунър на зомбита. Добре, никой не сега казах, както и то беше спаунър на зомбита, но един там приятел тим, както и да го промени на Blaze. И сега тук се фарам Blaze рот и както и да сега ще ви покажа точно какво представлява спауна, това и... Да. Тук глави, това е моята глава. Има ларпове, мога влезе да ги разгледате всичките, не мога ви покажа, само ще покажа спауна, това, алабала. Да. Хома ще го направих преди малко. Да, тук винаги ми лаги. Хома ще го направих преди малко. И още нямам фирми туни. Сега някой ме за ПВП. Той е нубс на късе. Както казах, съм Gold user, но сега скоро се прощам за Diamond. Не чая се прати, един там приятел. Тук има всякакви всичко. Ларпове, тук както казах, вижте. Ларпове. Всяка вечер евент от 20:00 и събота неделя е мега евент, но иначе всяка вечер от 20:00 има се евентове, всичко. Влизайте, особено вечер 6-7 стават яки мелета. Аз вчера влязах един стар приятел, който познах преди игра в България много давно, както да е. Го срещнах тук, видях, че играе и той ми даде един протресет. И както и да е, бим се, нали, той убихме една фука и аз взех този фул сет. Нямах каска. После докато се бия, нали, убихме още една фука, взех каската ми. И на другите части ги продавах за легендарки. Да. Съчинява някой за ПВП. Има дупки всичко. Тук отгоре пише на ако BG Play. Само вижте какъв ефект просто има. А пък то с стъкла. Гледайте просто какъв ефект предлагат. Да. Той е Дексо, той е мой човек. Да. Да, той е Дексо, много познати Влах Радикал. И да, ще снимам много епизоди тук. Всичко. Крипъри ще ги убия. За Gunpowder съм нов за сервера поне. Той умре крипъра. Аз съм нов в сервера, но Unbeatable каза, че ако направя хубави гледане на някой клип, ще ми даде ютубър, но ако направя хубави гледане на клипа, ще ми даде ютубър. Тук нещо с бим стоя, сякаш. Така се спе една страничка. Да, той има легендарка. Това го забелязах. Аре, бе, мой. Леко пепе. Аре, ела. Аре, още един път, бе. Аре, бе. Той се пи. Още един път. Аре, още един път. Аха, добре, ГГ. Кой е той тук? Дексата му човек. Ево по-напреди. Още да го убия.
Много страничка. ГГ. Манак. Дек съм мой човек. Като влезете за проверите колко точки имате до баланс е. Тук са. Дълго ли беше? Бълго ли беше? Точно не сещам. Хелп. Аз ето баланс. Топ. Който е баланс. Топ. Значи баланс. Добре, така. Тук някой. Никой няма за ПВП. Да. Хора, какво да кажа? Още е рано, още ще се някъде. Малко ще съберем хора. Ще вляза за евента, тогава става яко ПВП. Някой излязъл. Сега излязъл да го прибия. Какво да правим? Bad Boy. Да, съжалявам, телефона майка ми звъня. Малко фейл. Да, хора, това мисля да от клипа. Няма никой за ПП, виждате. И да, ще се видим в втори епизод на BG Play.